Να καταγγελπούνται ρε με που έχετε. Танцорите двойки да не пускат танцовия подиум. Време е да ви представя първите двойки в този финал. 87. Димитър Голубинов, Милева Милтенова. 89. Методи Миланов, Саша Миланова. Следващия танц. След поредният им танц в този финал с номер 91 Мартин Кечуков и Катерина Митева. С номер 93 Милчо Петров, Десислава Йотова. Благодаря ви. Поредният танц. Пасидобре.
Искам да помоля всички танцови двойки да се подготвят за парата на награждаване. Преди да видим последния танц в този финал, да ви представя и последните две двойки с номер 96 Георги Ряков, Християна Бургазлиева. И 98 Васил Павлов, Тане Балтова. Последен танц. За този финал, последен танц от преварата за Купа Хебър 2016. Чай! Номер 98 при главния съдия. Заслужени аплодисменти за танцовите двойки, да благодарим, разбира се, на съдийската комисия. И докато изчакаме да бъде подготвена церемония по награждаване, още един специален поздрав за всички гости на днешната проява. Искам да ви представя едно момче и едно момиче, които преди няколко дни се завърнаха от Виетнам, където участваха в местното издание на Dancing Stars. Само ще кажа и още една любопитна подробност, че тя стана и победителка във въпросното издание на Dancing Stars в Виетнам. Васил Йовчев и Вяна Кисилска. И техният Латино шоу-денс.